сезона на настинките и грипа не позволявай на симптомите да вземат връх. Вземи новия Ибупром Синус Макс, единственият с максимална сила на двете активни съставки и двойно действие. Атакува възпалението в синусите и симптомите на грип и настинка. Макс силата срещу грип, настинка и синузит. Вземи максимума от сезона с новия Ибупром Синус Макс. Лекарствен продукт за лица над 12 години за краткосрочна употреба. Съдържа ибупрофен и псевдоефедрин в гидроклорид. Преди употреба прочетете листовката.